До няколко дни община Разград ще стане притежател на скулптурна колекция на открито. Автори на творбите са абсолвенти от Великотърновския университет. Всяка година местната управа ще предоставя условия за работа на млади скулптори, а те ще даряват произведенията си, които ще красят улиците на града. Тежащите по тон и половина късове русенски варовик и огромните стволове акация до дни ще се превърнат в абстрактни скулптури. Автори на творбите са 6 завършващи студенти от Великотърновския университет. Очакваме модерни, съвременни, абстрактни творби, които да се впишат добре в нашата градска среда. И това да бъде, както вече го казахме, началото на техния творчески път. Той е от взаимен интереси на двете страни. От една страна община Разград, например, ще получи едни пластики на талантливи млади хора при сравнително много приемливи условия. От друга страна пък на младите хора се организират, се задава възможност да творят истински, да се откъснат от ежедневието, както ви казах, да се почувстват ценени. За младите творци симпозиумът среща в Разград е първа творческа изява. За тях е важно и че произведенията им ще се видят от много хора. Темата на първото издание на симпозиума е свободна, за следващите вече ще има конкретни идеи. Аз съм замислил да поставя моята къща. Това е важно като за човека и за мен като мъж. И затова, защото пространството вътре в къщата и извън са две различни места, но са много важни. Професор Лутаков също смята да се включи в скулптурната експозиция на открито. Вече има име на творбата – Кутия с тайни. За BTV новините от Разград, Радка Минчева.